Здравейте! Темата на днешното видео е малко по-различна от останалите, а именно става въпрос за така разпространените стендове за окачване тип тресачка. Тресачката, жаргонно казано, е стенд, при който отивате с колата, качвате я както си е така цялата кола върху един стенд, той ви разклаща леко гумите и ви казва амортисьорите дали са здрави или не. Като изкарва, не изкарва някакви килограми на съпротивление, а изкарва само проценти. Спрямо лев и десен и ви казва дали е в жълто или в зелено. Повода да направим това видео е наш клиент, който преди ремонта на своите амортисьори беше на тресачка, показало му е, че амортисьорите са му меки, при което дойде да му отремонтираме амортисьорите и след ремонта отново казва, че тресачката е показала, че са меки. На въпроса на какъв режим по време на теста са тествали колата, всеки вдига ръце и си казва, че всъщност е тестване на комфорт. Набързо малко теория, това е заден адаптивен амортисьор от Mercedes S-класа W222. Защо адаптивен амортисьор? Защото компютър на окачването постоянно следи какъв е стила на каране, какво е поведението на колата и може да променя твърдостта на амортисьора. Подавайки електрически ток, съответно напрежение на тези соленоиди, амортисьора може да стане по-твърд и по-мек. Това нещо ще ви го демонстрираме на стендъп. Тествайки на сгъване и разгъване амортисьора, се вижда в едната посока и в другата посока какво е съпротивлението на амортисьора. В момента го тестваме в режим спорт. Имаме в едната посока 414 кг, в другата 220 кг съпротивление. Това е в режим спорт. Изведнъж му подаваме напрежение. И колко стана? 80 на 114. Значи, в повечето случаи, когато отидете на тресачка, това никой не го взима на предвид. Мерят ви автомобила в комфорт, когато амортисьора е 4 пъти по-мек от това, което би могъл да стане. И ви казват, амортисьорите ви за смена, дайте няколко хиляди лева. Важно е при всеки тест на каквато и да е машина, да знаете амортисьора на какъв режим е и дали стенда отчита твърдостта на това нещо. Твърдостта на амортисьора както трябва. Защото ето сега може да го включим да е по-твърд и да си играем с него. Тресачката не отчита, пак повтарям, не отчита дали колата ви е на спорт или на комфорт. Отделно амортисьорите понякога път стават по-твърди и по-меки, независимо дали сте на режим спорт, комфорт или нормал. Това нещо го преценява автомобила въз основа на това дали карате бързо колата или карате бавно. Това сега ще го демонстрирам с друг тестови автомобил, при който ще ви покажем как на един и същи режим твърдостта на амортисьорите се променя. Намираме се в един тестови автомобил Audi A8 D3 и в движение гледаме какво се случва с управлението на амортисьорите. Това са 4-те амортисьора, на които е показано какъв апараж ток е дадено. В момента сме на режим комфорт. Отдолу инерционните датчици на всяко колело показват какво ускорение се движи амортисьора, т.е. колко се сгъва и разгъва. Значи в момента може да видим, че дори в движение амортисьора става по-мек или по-твърд, в зависимост от това какво тече отчете колата. Както виждате, около 1,8 ампера при комфорт модула се стреми да бъде тока на всеки амортисьор. Ай, по-бързо. Окачването се стреми, когато карате по равен път, сравнително равен път, да държи амортисьорите на 1,8 и по този начин да е горе-долу в режим комфорт. Когато обаче някое колело се разклати повече, автоматично се опитва да втвърди съответното колело малко или много. В случая на комфорт се го прави малко. Сега една и съща отсечка ще минем на комфорт и на спорт, за да видите как се държи. Карайки
по, в момента караме по кърпен асфалт, извън градско. Ето даже в момента сравнително се успокоиха амортисьорите, защото и пътя е спокоен. Сега тук ще направим обратен завой и включваме на спорт, за да минем по същия път. По същия път, където са, до сега карахме, за да видим на спорт какво ще се получи. Ето, в момента сме на динамик. Така, колата вече се опитва да ги държи на около 1,6. Но ще видите как при същите ускорения на инерционните датчици, т.е. при същото ускорение, много повече намалява тока, т.е. стърдява амортисьорите. Защо го казвам това нещо? Както ви показахме на стенда, като колкото повече напрежение и ток даваш на амортисьорите, толкова по-твърди стават при повечето автомобили. Има при някакъв автомобил на обратно. Тоест тук при същата отсечка вече доста по-малко ампераж се дава на соленоидите на амортисьора, при което така, амортисьорите, автомобилът гледа да държи амортисьорите доста по-твърди. Качването, освен всичките тези неща, гледа наклона на автомобила, гледа и скоростта на автомобила и при адаптивното качване, само ще знам на кой канал е, колкото по-бързо се движи автомобила, толкова по-бързо стяга и амортисьорите. Какво се опитвам в момента да ви кажа? Опитвам се да ви кажа, че автомобилът е доста умен и постоянно варират настройките на амортисьорите. Тоест, адаптивното качване, затова се казва адаптивно, защото се опитва постоянно да следи автомобила, пътя и да наглася така амортисьорите, че да бъдат максимално комфортни, максимално адекватни на пътя. Когато отидете някакъв тест, стенд, да тестате амортисьорите на колата си, при тези умни автомобили не винаги се получава така. Един вид колата може да ви излъже. Може да ви излъже, защото тя си решава какво да прави с амортисьорите, в зависимост от това колко бързо се движи, по какъв път, на какъв режим е и още куп други фактори. Ще ми позволи ми на чакъл, на черен път да тестваме нещо. Виждате в момента на колко се държи на режим комфорт. Ето го, на комфорт сме. На около 1,6, 1,8, пускам на динамик и веднага падна тока, т.е. твърдостта на половина. Това нещо винаги трябва да се отчита и при стенда. Надявам се това видео да ви е полезно и да не се шашкате, когато ви кажат, че нещо ви е в жълто, нещо ви е в червено, дайте едни големи 1000 лева за ремонт, пък това се окаже, че колата ви е добре.